Втората българска държава започва ударно като парчето Fireball на Deep Purple. След няколко неуспешни опита да се освободим от византийско иго, най-известният от които е на Петър Делян, след веки половина мъки и липса на българска държавност, пак удря нашия час. Този път звездите са търновските братя Асен и Петър, които през 1185 се възползват от моментния икономически и външно-политически хаос в империята, вдигат въстание и един вид съобщават на император Исак II Ангел, че България пак е тук. Исак II Ангел, чието име звучи като статист в треторазрядна пиеса, не бил никакъв ангел, а мазен брадат Шишко, който започнал да праща войски срещу нас, но те се разбили като морска пиана в новата българска твърд. Следващата година императорът така се изнервил, че сам оглавил поход срещу асеневци, родната армия, предвождана от Асен, защото Петър нещо дал заден и не му се занимавало, се оттеглила на север при куманите. А през 1187, след още няколко похода и битки с променлив изход, Исак II Ангел се изморил, борбата му се видяла безмислена и той казал «Peace, brothers». Брадърсите отвърнали «С окей, Ейнджел» и мирът бил сключен, а като един вид залог в Константинопол бил пратен най-малкият брат от асеневци – Калоян, комуто, както ще видим в следващите епизоди, те първа предстояли велики дела, до сущ като в приказка на братя Грим, където най-малкият брат не само е най-кадърният, но и винаги той събира кюлотките на принцесата. Така българската държавност била възстановена, а столицата станала център на въстанието – град Търново, който при третата българска държава бил предсакан от град София.